Всички, аз съм Ninja Striker и играем с Мега БГ. Нищо, че той се кръсти Омега. И нека той да каже някои думи. Кръстил съм се Мега поради причината, че бъгва! И сега трябва да... Охо, овце, бързо, Мега. Ти ли я взе? Да. Добре, ти събери дърво с тюм за овце. Окей. Избягам и тръгва към теб. Ето я. Дръж я. Чакай, аз ще събера малко свинско. Ще събера свинско. Аз почти вече не залегло. Аз правя крафтинга. Ти го навира. Че няма аз да го правя. Ти събираш ръст. Аз събирам. Искаш ли малко месо? Не знам. Да, ти дам. Ела тук. Взе го, нали? Да. Къде е крафтинга? Искам да си направя меч. Чакай малко. Колко крафтинга направи? Уно. Едно. Его. Добре. За малко да направя. Фейл, нали? Да обираме дървото. Добре. Направи ги и ги паркирай. Ще направя... Нинджа. Глей. След малко само да ти дам меча. Ой. Чакай. Спри да Дейвид. Всъщност Мега. С Да, с Дейвид. името на приятеля ти. Какво правя? О, взех си. Тръгваме на път. Оп. Айде бурт. Ти какво направи? Така. Ти тръгна ли? Тръгнах. Още малко ми остава. Да, отидем на някой самотен остров. Развиваме там. Айде. Ти се върти по отдял. Нищо чудно, че ще настигна. Ей. Не ме настигай. Стиганте. Не. Ето към този самотен остров, чули? Оп. Я върни да събереш фиданки. Еде. Върни се да събереш фиданки за дърво. Имаш ли? Не, няма фиданки. Върни се веднага. Защо аз? Защото аз току-що дойдох и си паркирах лодката. Нищо и двамата да отидем. Нищо и двамата да отидем. Отивам. Ти стой тук, аз отивам за фиданки, чули? Ока. Ти отиди да събереш овцете. Отиди с мен. Има овце и крави. Ока, чакай малко. Дадох ли ти меча? Да. Борт. Да съберем малко фиданки. Ти сега си по дърво. Да, разбира се. Ей, крафтинга ни е зарязан там. Мега БГ 360. Как може да си зарязвам крафтинга аз? Това е нашия крафтинг. Да, обърках се. Защото аз постоянно играя. Трябва спешно фиданки. Да. Ти събира и аз събира овцете. Вау, 2000. Биги, мой човек. Имам за едно легло. Ще направиш 2 легла. Почти събрах за втора. Събира се, че... Ние на кой режим сме, бе? На добър трябва. Моя режим трябва да е. Чакай. Така. Ninja Striker. На кой беше сервера? Моя. Да, твой. Става тъмно, човек. Направи ли леглата? Даваме. Залязва. Чакай, че ма бъгна. Така. Уф. Събрах 4. Аз не събрах фиданки. Ужас. Ти колко вълни събра? 6. Добре. И на теб ли ти бъгна? Махаме се за малко.
Оле, мала. Що така си маха урода, бе, Мегабиги? Мегабиги, направим оня портала. Портала. На оня за пигманите. Виденка. Къде е тя? Зелия? Да. Зелия? Супер, да изчезваме, Изчезвам. Изчезваме от това. Да изчезваме от... Хващай лодките. Дех крафтинга. Ти само хващай лодките. Те къде са? Не, у мене имам и двете. У мене са и двете. Да, ги направо. Ето, едната и втората. Чакай ме. Ти тръгвай направо. Мегабиги. Изчакам. Тръгваме към... Чакай, че се обърна. Но съм зле със светките на тази версия. Оле. Че преди малко я актуализирах. Да. Не помниш ли? Да, помня, нали тя изправи през шериц. Ако някой се чуи... Какво е шерит? Нека да напише в Google Play шерит и ще види. Напише се... Дейвид, ето ти крафтинга и веднага направи леглата. Добре, Аз само те чакам. Опа. Само те чакам. Мирувай. Ама аз нямам дърво. Дай дърво. Дърво, имам 2 табли. 2 табли. Имам и още дърво спокойно, сега ще го обработим. Ето ти 12 табли. Окей. На тебе ето ти едното легло. Взех го. Айде. 5. Слагай го до моето. Така. Аз лягам в това. Що ми го взе? Карай, яре. Ще пуснеш ли трудня? Добре. Готово. Чакай аз да взема другото. Станахме на... Паяци! Кри, бързо, Мегабиги! Ставай от лодката! Ставай и да тръгваме към острова! Ставай, бързо, Мегабиги! Дай ми малко табли. Мерси. Бързо да излитаме. Всъщност да отплаваме. Бързо, ето там, паяк. Ще ни трябва. Защо карам страни? Защото трябва да цъкнеш и двете. Да. Ставай от лодката. Бързо, стана ли? Чакай, че аз трябва да се щупа. Да, трябва да се щупим. Бързо. Чакай малко да... Аз не се лодка. Взимай меча. Кипър. Гръмна. Паяк. Мери бе, гад такава. Взех едно. Стрингче. Или ме удари. Не, каравата те бутна. Овца. Не ми трябва. Да. Прав си. Лоша крава. Трябва ни месо по-точно. Да. Защото крипарите като гръмнат. Лоша работа. А пък и като изядеме месото... Бързо ми трябва кирка. Дай един крафт. Аз ще направя крафтинг тейбъл. Трябва ми кирка и камък. Аз имам крафтинг. Добре, сложи го. Къде? Супер, трябва да направя кирка. Кирка ми трябва. За камък. Каменни мечове. Да. Ако някой се чуди... БГ. Ще събера достатъчно камък, да знаеш. Може да ми страницата, но обаче аз още няма как няма как да видите моята страница, защото аз не съм казвала типове. Я ти ги трепи отвънка. И ми пази ми гърба, защото една овца май ще падне при мен. Каква овца? Махни от мен, моля те. Избутай я. Леле! Ужас, не мога. Махни се, ма. Взех нещо. Но не знам какво е. Не знам какво взех.
Какво взе? Това е клей. Клей! Ето, вземи го. Клея на теб ти трябва, сигурно. Да. Чакай да направя каменни мечове. Май се бе, овцо. Взех ли камъка? Взех го, обаче... Какво искаш? Да. Дай ми бързо дърво. Или табли. Олеле. Аз имам фиданка. Засади я, мамка му стара. Шибна една фиданка тук. Точно така. Шибнах една фиданка е тук. Чакай, че големите дървета имат пространство. Много пространство. Поне 2 блока. Взех дърво, трябва да го... Побуди. Не взимай крафтинга. И ти отивай за чудовища. Не за зомбите, за крипъри. Да. Чакай да ти направя меча. Такива. Там на кости. Чакай да ти дам меча, бе. Тук има Ела тук да ти дам меча. Идвам. Къде си? На пойзен с рътен флеш. Ела бързо каменния меч. Аз имам също. Тръгваме, чули? Флеш. Тръгваме. Ротен флеш ли взе? Да. Ето Крипърче. Чакай, крипаро. Ядка. Гръмни, бе, гръмни. Ох, бе. Олеле, супер. Сега ще изям ротен флеша. Не го яш. Не, виж. Сега ме снимай какво правя с ротен флеша. Добре. Олеле, мале. Ох. Защо изяде ротан флеша? Споко, няма да ме убие. Ето. Тук има отстрани под чата. Спря да ме пойзънтва. Ме удрей. Няма, но има някакви зелени кръгчета зад тебе. Демек до мене. Да, Демек по мене. да. Това е... И това беше всичко от нас, защото малко ще ми падне батерията и другия път ще направим повече по-дълги, защото сега ще ми падне батерията. Довиждане.